кажем ние. С тази теорема, прочуто теорема, задача решаваме ние. Германски ученом открил един закон за ток и напрежение и съпротивление. Атомът с електрон създадоха те паника с атомна механика. Алфабет, ряда на отчимени. Учителю, кажи какъв да стана. Сега съм ученик, а вместо мъченик. Алфабет, и джазов електрон, и китайни еликсо. Алфабет, Браво! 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 Браво, Любо! Браво, не уморим се! Браво! Радвам се, че сте доволни. Браво!